Здравейте, красиви хора! Радвам се, че днес ще бъдем заедно. А между другото, днес може би ще бъде един от любимите ми епизоди, защото ще говоря за най-любимата ми жива храна. Да, точно така. Така че обещавам да научите интересни неща. Останете до края на видеото и ще ви разкажа за елдата и защо тя ми е най-любима. Когато за първи път разбрах за ползите от елдата, веднага отидах в първия здравословен магазин и си купих пакетче от нея. Беше около 2,50 или нещо такова, не си спомням конкретно, но това, което ме впечатли от пръв поглед, беше начина, по който изглеждаха нейните семена. Те бяха съвсем различни от всичко останало, което познавах до този момент, и само с този факт елдата ми спечели за винаги. Всъщност аз оприличавам нейните семенца на мънички пирамидки. Те са много интересни и за мен лично това прави самото растение изключително уникално, защото е важен не само състава, но и как изглежда самата храна. Елдата ме впечатли с още едно нещо. Установих, че тя всъщност покълва много по-бързо и лесно от всички останали семена, които бях пробвала до онзи момент. И е така, че елдата беше за мен любов от пръв поглед и все още тя е част от моето ежедневно меню. Винаги в седмицата си приготвям някои от моите любими ястия с нея. По-късно във видеото ще видите моята рецепта с елда, която приготвих специално за вас. И не знам защо реших да измисля някаква нова рецепта специално за това видео, която пък всъщност се получи много вкусна, не само много полезна, но нея ще видите малко по-късно. Преди това искам да ви разкажа, защото си изберете елдата пред всички останали храни, все пак трябва да ви мотивирам по някакъв начин, нали така? Защото не е важно просто да се храните с някаква храна, а е важно да избирате храна, която наистина ви дава ползи, полезни съставки и полезни хранителни вещества за вашите клетки. Преди да говоря обаче за ползите от елдата, искам да ви разкажа малко за нея. Може би я познавате като гречка. В Русия тя е позната по това име. Дори съм чувала, че и в България нарича така. Но като цяло тя всъщност не идва от Русия, ако това ви е първата асоциация. Всъщност нейната родина е Югоизточна Азия и тя отглежда там още от преди 6000 години. В Европа се появява едва около 18 век. Позната е под различни наименования, като например в Индия я познават като черния ориз, в други държави пък като черна пшеница, а пък тук на Балканите, в някои от държавите е позната като гръцко зърно, заради факта, че в миналото елдата е била отглеждана преди всичко от гръцките монаси. Няма значение обаче какъв е нейният произход и как се нарича. Със сигурност тя не отстъпва по ползи и висока хранителна стойност от много от зърнените храни, които познаваме. Всъщност се оказва, че тя не е зърнена култура, а някакъв плод. Също интересно беше за мен да разбера, че в миналото тя по-скоро е била храна за простолюдиото, а в днешно време доста от престижните ресторанти я предлагат като блюдо в менюто си. Открих няколко много интересни неща за елдата, но не искам да ви разказвам сега всичко, защото знам, че няма да запомните всичко. Ще ви разкажа само тези, които смятам, че наистина ще ви накарат да се замислите и наистина да я опитате, за да сами да се убедите от нейните ползи. Разбира се, няма да остане от първи път, но ако си поставите за цел да си приготвите веднъж или два пъти в седмицата някой ястие с нея, в дългосрочен план вие наистина ще видите полезния ефект от нея. Беше много интересно да разбера, че
При отглеждането на елдата всъщност не се използват никакви химически препарати, защото в нейните посеви няма никакви плевели и бурени. Това означава, че елдата сама по себе си е изключително чиста екологична храна, което я прави много подходяща не само за всички нас възрастните, но и дори за най-маничките деца, бебета и кърмачета. Чували сте за каши от овес, а сега разбрахте и за кашите от елда, които са много по-полезни, ако питате мене, само заради това, че са отглеждани по този чист начин. Всъщност, защо растенията трябва да се отглеждат с химически препарати? Да, знам отговора, но според мен трябва да има начин да се отглеждат по чист начин, без толкова химия. Все пак, ние не сме опитни мишки. Друго интересно нещо за елдата е, че тя всъщност не съдържа глутен. Позната е като зрънце за милиони, не само заради високите си съдържания на минерали, витамини, аминокиселини, живи ензими, които откриваме в кълновете на елдата, но и заради това, че всъщност нейният безглутенов характер прави абсолютно подходяща за всички. Освен това, тя е много лесно усвояема и се препоръчва както при спортуващи, така и при подрастващи. Третото интересно нещо, което изключително много ме впечатли за елдата, беше, че тя всъщност е позната като най-съвършеният растителен протеин, защото съдържа 8 аминокиселини. Вижте и какви са другите нейни полезни съставки. Триъгълните зрънца на елдата съдържат до 16% лесно усвоими белтъчини, включително и полезните незаменими аминокиселини аргинин и лизин. В елдата има 30% въглехидрати и само 3% мазнини, а също така съдържа ябълчна, лимонова и оксалова киселина. Тя е богата и на неразтворими фибри, които са полезни за здравето на дебелото черво. Минералите, които откриваме в елдата, са много, но в преобладаващи количества са манган, който е от съществено значение за здравословния метаболизъм, растежа, развитието и антиоксидантната защита на тялото ни, мед, който е основен микроелемент в полза на здравето на нашето сърце, и магнезий, който си спомняте, че отговаря за нашето добро настроение. Освен тези минерали, откриваме и желязо и всички знаем, че когато имаме недостиг от него, това води до редица нарушения, деградивни процеси и анемия. Лечебни свойства на елдата имат дори и нейните цветове. Приготвените от тях отвара има отхрачващ ефект, а вие вече знаете за още един начин да се справите с воспалението в дробовете си или при настинка. Елдата е богата на различни антиоксидантни растителни съединения, които са отговорни за много от нейните здравословни ползи. Най-голяма заслуга за това обаче има основният антиоксидант рутин, който намалява риска от рака, намалява възпалението в организма и кръвното налягане. Питате мен, хапвайте си елда така. Първо, защото е вкусна, второ, защото е много полезна и трето, тя ще ви помогне да бъдете не само по-здрави, но и по-красиви. Вече знаете защо елдата е толкова полезна. Но ако питате мене, за мен елдата е полезна в хиляди пъти повече, когато е покълната, въпреки че в повечето случаи тя се използва и се продава обработена. Зрънцата на обработената елда са кафеви, а необработените са по-жълтеникави и светли. И в повечето случаи тя се сготвя по някакъв начин, но според мен, ако наистина искате да зарадвате тялото си с всичките тези полезни съставки, които току-що научихте, най-добре е да я покълвате. Това е много лесно. Знаете ли, че всъщност в елдата се съдържат високо съдържание на лецитин? Учените са установили, че 28% от нашия мозък е изграден от лецитин и че когато консумираме храни, които са богати на него, това помага да се справим с нервното напрежение, депресията, нервното неразположение и замъгленият ум. Ако питате мен, ако искате да имате ястър, бърз и остър ум, покълвайте си елда и си я хапвайте. Освен това, тя има изключително разкрасяващ ефект,
защото алкализира тялото си, а и на много места прочетах, че тя изключително оказва благотворно влияние върху кожата, косата и ногтите. Така че, мили дами, не е толкова сложно да си приготвите кълнове от елда, а и да си правите някакви ваши си рецепти, ако искате. А сега вижте моето предложение за вас. И нека видим какви са продуктите днес. Отново имаме морковчета, сол по възможност морска, пресен лук, чери доматчета, чесън, студено пресовано масло, в най-добрия случай слънчогледово студено пресовано масло, защото имаме слънчогледи и доста добре се съчетават вкусовете, спаначе, въпросните кълнове от елда, така вълшебните и така любимите ми кълнчета. Вижте колко са красиви и са доста вкусни, между другото, много са нежни. Искам сами да ги опитате. Какво имаме още? Лимонче. Ами, това е, нали знаете, че аз обичам простотата. И нека видим как тези съставки ще направят нашата рецепта. Ще ви отнеме общо взето около 10-15 минутки да направите всичко. Разбира се, първо нарязваме лука. Нарежете го както на вас ви харесва. Най-добре е да имате пресен лук от вашата градина. Ако нямате, на пазара да може да намерите. В този случай морковите ще нарежем на лентички. Ето по този начин. Ако имате някакъв уред като белачка на картофи, аз между другото изобщо не я харесвам белачката за картофи, но ако ви е по-лесно да работите с нея, може да се опитате с нея да ги нарежете на лентички, но в крайна сметка трябва да получите тънички и ивички, които приличат на солетки. Между другото, забелязали ли сте, че когато нарязвате зеленчуците по различен начин, те имат и различен вкус? Опитайте и споделете какво мислите по въпроса. Чери доматките ще нарежем на четвъртинки. Ако нямате чери доматки, разбира се, може да използвате домат какъвто имате. Важното да е сладък и сочен и да има вкус на домата все пак. Ако нямате домат, може да сложите и доматен сос или доматино пюре. Важното е да има нещо доматино в тази салатка. Спанака нарязваме не на много едро, но не и на много ситно. Тук между другото виждате помощниците в моята кухня, това не са моите ръце. И си биха желание да ми помогнат за тази рецепта. Така, и за честна, понеже знам, че някои хора имат чувствителен стомах, ако това е така, можете да махнете вътрешната част на чесъна по този начин, за да не ви дразни стомаха и едва след това да го намачкате и да го нарежете наситно. Разбира се, може да го щукате с дървено гаванче, ако имате, или да го пресовате. Няма значение, важното е да е наситно. И ето ги всичките съставки. Не ни остава нищо друго, освен да ги смесим. Забравих да ви кажа, че всъщност и семките, белените семки, слънчогледовите семки са сурови и бяха накиснати за около един ден преди да ги използвам в салатата. А сега просто ще смесим всичките съставки. Започваме с спанака. Всъщност няма значение каква последователност ще спазвате. Важното е те да се смесят добре. Ето ги кълновете от елда. Между другото, те са много непретенциозни на вкус, подходящи са за сладки и за солени ястия. И както вече споменах, много лесно покълват за около 1-2 дена, зависимост колко е толкова вас. Между другото, когато натиснах и слънчогледовите семки, само за няколко часа те също започнаха да покълват. Пробвайте и вие да видим дали на вас ще се случи така. Ето, вижте колко красиво се получава. Наистина, за мен храната трябва да бъде не само полезна, не само вкусна, но и много красива. И в този случай се получиха доста ярки цветове, доста добро съчетание на цветове. Може би спомните, че ви споменах, че тази рецепта измислих малко преди видеото.
Обичам да си измислям разни неща. Между другото, много се отекчавам, когато правя едни и същи неща. И слава Богу, имам достатъчно развинтено въображение, за да си измислям непрекъснато неща. Рецептата се получи много добре и с очудване разбрах, че елдата се съчета толкова добре с слънчогледовите семки и студено пресованото слънчогледово олио, което в България ще намерите като шарлан. Разбира се, може да добавите каквото искате олио, добавете това, което е любимото за вас, но в този случай то много добре се комбинира с вкуса на слънчогледовите семки. И накрая, разбира се, добавихме сол на вкус, лимонче на вкус и не ни остава нищо друго, освен да разбъркаме добре. Аз по принцип бих предпочела да я разбъркам с ръцете си. Вярвам, че по този начин придавам от моята енергия и моята магия на храната и тя става още по-лечебна и вкусна за мен, но специално за вас сега я разбърках с лъжицата. И ето я нашата салатка. Тази сутрин си мислих как точно да я кръстя тази салата и понеже тя е ориентирана по-скоро към дамите заради елдата, защото ви споменах, че елдата е изключително полезна за кожата, за косата, за ногтите и реших, че тази салата се казва салата богиня. Тя е за всички дами, които се чувстват богини, а ако не се чувстват, ви съветвам да я пробвате, да я опитате и да видите, че наистина ще ви придаде едно такова усещане, че вие сте наистина много уникални, много специални и имате силата да творите светове. Ето я красивата салатка. Салатка богиня с селда, слънчогледови семки, спанак, морков, чери домати и сол. Вкусно, полезно и лесно, както винаги. Мили скъпи хора, това беше днес от мен. Надявам се в малките минутки, които бяхме заедно, наистина да съм ви дала стойностна информация. И още по-силно се надявам да съм ви мотивирала до такава степен, че още утре да отидете в най-близкия здравословен магазин и да си купите едно пакетче елда и да си го покълните, а и да опитате рецептата, която току-що научихте. Видяхте, че не е нито сложно, нито отнема толкова дълго време. Напротив, подоказах ви за пореден път, че да се храниш здравословно и отговорно е много лесно, бързо, просто и дори вкусно. Зависи от вас. Аз съм тук само за да ви напомня да се грижите за себе си. Защото, разберете, няма кой друг да го направи по начина, по който вие можете да го направите за себе си. И също така искам да ви кажа, че когато се грижите добре за себе си, всъщност вие се превръщате в по-добра версия на себе си, а и така ставате способни да се грижите за всички останали по още по-добър начин. И тук не говоря само за грижата в физически план. Говоря за грижата ви на емоционален, духовен, ментален план. Това е днес от мен. Имайте прекрасен остатък от деня и до нови срещи! Обичкам ви! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.